наистина голяма чест да съм тук. Наистина бях много приятно изненадан. И да съм сред топ 10 млади спортисти на годината, наистина значи много за мен. Радвам се, че мога да радвам хората, както и те мен. 2015 беше година изпълнена с много смесени емоции за теб. Ти как ще я запомниш? Ами, наистина подготовката за сезона ми беше уникална, бях в отлична форма. Очаквах много през този сезон, но ето една случка мога да промени всичко. Но не ме е съборил, даже съм още по-мотивиран в момента и просто искам да направя всичко от самото начало като хората и да съм още по-добър за напред. Започнах леки тренировки преди може би 20 дена и тези леки тренировки почнаха да стават леко по-тежки. Почнах близо по 3-4 часа на ден да съм във фитнеса. Наистина лека по лека започвам си възвръщам мускулатурата. И освен фитнеса, вече и възстановяването в Австрия, което още утре заминавам. Там ми правят програма, както ми правят програма, така и ми показват какво що и съм бъркал до сега. Затова казвам, че наистина по най-добрия начин ще успея да се възстановя и да се надяваме да съм още по-добра форма. Какви са твоите краткосрочни цели за 2016 и съответно дългосрочни? Не мога да кажа наистина, защото имам ботове в крака, които не знам дали ще ме убиват в обувката или не. От Хед, спонсорите в ските ми предложиха да ми направят специална обувка, което е единия вариант. Другите варианти ще разпитам сега в Австрия, защото евентуално може да се извади пирона или пироните по-рано. И затова не мога да дам срок, но евентуално, ако всичко е окей, предполагам, че към март-април ще мога да се кача за малко. Освен всичко друго, кога трябва да ти махнат по принцип? Кога е планирано да ти се направи операцията за махането на тези пирони? По принцип, още първоначално, като бях в болницата, ми казаха една година, но разбрах от други доктори, че има варианти, нали, но просто трябва да се избере най-подходящия. Самия, кое предпочиташ, да направят обувка специално за теб и да не рискуваш или да рискуваш с операцията? Дори със специалната обувка не знам дали ще ми е толкова комфортно, защото дори най-малкото нещо, което усещам в кръка, ще ми пречи на ските и само за него ще мисля. И това така може да стане изкривяване в единия завой, примерно. Може да почна да греша в един завой повече и затова искам да разпитам и да разбера кое е най-доброто. Ако трябва да изчакам, ще изчакам. Кога ще знаеш всъщност окончателния вариант на ситуацията, която ще се развива около теб? Надявам се тази седмица, като отида в Австрия, да разбера.